Като всяка красавица, и аз съм много суетна. И винаги ми се иска да привличам вниманието на мъжете. Ако съм без дрехи, знам как. Ама с дрехи... Когато съм с дрехи, обаче се задавам въпроса с какво точно трябва да бъда. Как да са съчетани, какъв грим ще им ходи и каква прическа, кое е модерното. Затова съм щастлива, че мога да попитам една моя приятелка, която ги разбира тези работи. Представям ви Радост Драганова. Браво! Сега искаме да ви покажем, ние с Радост сме с едни и същи обувки. И следва по-успешно от мен обаче. Но защото си ги придържам с пръстите отпред. Да, и са еднакво високи и не можем да се справяме много добре. Сте боси, аз това не мога да разбера. Всички сте боси. И аз не мога да разбера, виж, тя беше пример сега за водещите и си събу обувките. Да си правят обувки някакви по-така удобнички, нали? Добър вечер, много ми е приятно да те видя. Как си? Добре, приятно развълнувана, защото ми предстои нещо хубаво с теб. Аз това, което сега ми е много странно, обикновено всички гости идват при теб. Ти обикновено задаваш въпросите в предаването. Как се чувства сега, като аз ти ги задавам, аз ще трябва да ти ги задавам на теб? Уютно. Нали няма да задаваш ужасно, но така неприятни въпроси? Ами аз тук съм си подготвила някакви така, нали? Давай. Интересни, които... Така, малко хора знаят, че си републикански шампион по синхронно плуване. Доколко е важен спорта за добра фигура? Когато започнах да тренирам, бях първи клас и прекарах, може би, да знам, 8-9 години по басейните. И бях толкова отдадена и толкова много харесвах това, което правя, че не може да си представя, че изобщо някой ще дойде ден, в който ще спра и че ще спра да ходя на басейна. Бях си сложила сърцето. И това изгради в мене много, много, много хубави неща, според мен. Така че спорта, освен здраве, според мен дава много хъс, много воля, много учените да не се отказваш от мечтите си, от желанията си и ми помага много. Много, много. Така, аз много ми е интересно колко време издържаш под вода, защото аз не обичам вода. Защо? Не знам, изпитам някакъв страх от вода. Колко време можеш да стоиш във вода? Сега, в момента не мога да ти кажа. Предполагам между 2 и 3 минути. На времето издържах много. Издържах не по-малко от 4 минути под вода. Обаче, да, аз между другото като започнах да тренирам и ми се виждаха невъзможни някои неща за правене. Но с течение на времето, така както развиваш мускулатура, така се развива и способността да седиш под вода. Малко по малко, с малки стъпчици се напредва. Но във водата намирам особен вид покой. А когато съм пък под водата, защото сега се гмуркам и това ми носи голямо удоволствие, когато съм... Да. Между другото, първия път... Трябва да дойда някой път с тебе да видя какво правиш. Да. Първият път, когато се гмурках, беше много страшно, защото урока започна така. Сега, най-важното правило, което трябва да запомниш е, че като се потопиш, няма излизане. Което е ужасно да започнеш уроците по този начин. Моментално искаш да излезеш, но е супер яко. И когато се гмурнеш отдолу, има особен вид тишина, покой и си сам със себе си, чуваш мислите си, чуваш сърцето си, което е жестоко. Ти си толкова... Браво! Тя е толкова финна и нежна, изобщо някакси много ще ми е странно така да я видя в амплоата на екстремист. Донесла съм ти, за да ти покажа, всъщност как прекарах много голяма част от моя живот, защото аз тренирах всеки ден, без значение от... Това нещо няма да го сложиш на моята глава, на кой ще го сложим, чака да си избера някой. Дай да идем. И без това ми харесват гърба. Разбира се, на секс символа. На секс символа. Борис. Борисе, ела излез отпред, моля те да демонстрира Радост тук нещо. Да. Ще слага чапка, гледам. Да. Аз Да тренирах... си взема микрофоня. Това ме научи... ако нещо друго ще слагате, аз мога да участвам.
Добър вечер. Да, добре, че искаш ли ти държа? Здравей. Здравейте. Какво да ми държиш? Микрофона. Да. Аз ще го държа. Сега тя ще Звъни ти... отпред. Така, служи си го на челото. Айде, готови сега. Изпея една песен сега. Дай нослето сега. така. Борис, сега си готов да се мяташ в басейна. Била боя бабо, сладка и добричка. Извиняй, ма приличаш на предпазно средство. Това е защото съм безобиден. Да. Да. Хубаво ли е? Удобно ли ти е? Да. Да. Нали? И аз също така се бъркам. Да. Борис, да, ходи да си пееш. Нека Няма този смисъл хубав това. разговор да Няма продължи. смисъл. Да. Да. Не е лошо. Заповядайте, момичета. Знаеш ли, Радости, водиш модерно предаване, в което винаги говорите за модата. Кажи ми как се обличаш в ежедневието? Държиш ли много на това да бъдеш модерна всеки ден? Въобще, какво за теб е модата? И нещо друго, което е много важно. Трябва ли задължително да се обличаме по модата, която излиза в момента, или човек трябва да носи това, което му отива? Аз ще го кажа много кратко. Безспорно, защото имам удоволствието да работя с най-добрите и когато толкова години си част от модния живот на България, безспорно отношението ми към модата е променило по някакъв начин живота ми. Но ако трябва да го дефинирам съвсем кратко, за мен модата е буквално изкуство, което може да накара всеки един човек да се чувства по-добре, а пък всяка умна жена с вкус да го използва за едно много приятно оръжие. Да. Така, сега аз искам да те попитам нещо много така лично. Ти добра домакиня ли си? Да. Готвиш ли? Знаеш ли, преди да се роди дъщеря ми, готвех много. Може би, сега не съм готвила чак всеки ден, но задължително 3 пъти на ден съм готвила. След като се роди тя, някакси нямах чак толкова време да го правя. Към днешна дата го правя рядко, защото не ми оставя време, но когато го правя със сърце. И защо всичко, което правя, го правя със сърце. Браво. На мен не ми оставя много време да готвя, но пък като готвя, се старая много, нали, защото да не ми свърлят манджата после. Колко пъти си готвила, извиняй, може да те попитам? Грубо, средно. Не, чакай, за кого си готвила? Това не ме интересува, това е мисъл. Това е много лично. Няма смисъл да ме питаш такива неща. Това въобще не ме интересува. Колко пъти съм готвила? Много често. За 1 година, 2, имаше период, в който почти всеки ден готвих. Всеки ден? Да. Да не си отворила ресторант? Вярно, че веднъж забравих яденето и то изгоря. Добре, не искам нищо лично такива. За кое си готвила? Ама все пак ще имаш ли гажи сега? Не бе, не ме интересува. Радост. Мене хората питат. Какво ти прави впечатление? Как се промени българската жена? Не те чувам. Аз много харесвам българската жена и все повече я харесвам. Според мен тя е можеща, умна, способна. Може би напоследък сме станали малко агресивни и искащи. И смятам, че това е някаква крайност, която от едната част, на времето, когато родителите ми поне, аз като си спомням от малка, когато жените бяха, семейството беше много патриархално, жените бяха много смирени, послушни в къщи. Сега сме по-скоро в обратната крайност, която жената тропа по масата, което не го намирам за много правилно и за много готино и смятам, че изкривява малко отношенията. Да. Но смятам, че това е лутане от крайност в крайност, както като му дадат на някой свободията и той не знае какво да я прави. И смятам, че нещата след много кратко време ще се урегулират и жената ще намери своето място, в което ще се чувства хем значима, важна, можеща и способна, хем не толкова амбициозна и крайна. Да, така е. Като цяло, какво мислиш за поп-фолк певиците като начин на обличане в последните 2-3 години? Защото много от тях копират
включително и аз също съм копирала, но с умисъл. На нас ни Исках харесва. да приличам едно към едно с Мадона. Нали, но го направих изцяло така. Не съм Знаеш, крила, че искам да ще го ти кажа копирам. нещо, което обсъждахме днеска, заедно с Азис и с Емилия. Бяхме на едно място. И това, което, не знам, беше ли на концерта на Дженифър Лопес? Нали ти казах и на Деса, и казах и тя пита също тук. Какво Беше да ходя ли? да гледам нейните Не си части, ходила. си мой. Ами аз ходих, защото като цяло я харесвам. Да, бе, тя е готина направо, въобще не се притеснява. Но И искам аз да така кажа трябва само да правя. едно нещо. Начинът, по който изглеждат българските изпълнители, не говоря за поп-фолк, и за всички, и за поп-изпълнителите. Ако български поп-изпълнител се появи по това майо, с което се беше появила Дженифър Лопес в началото, не знам дали я видяхте. Да. По този начин, ако излезнете, с тази фигура и с, може би само непокизма и беше железен, вас ще ви унищожат. Наистина. Абсолютно. А по този начин, ако вие се появите, смятам, че вие изглеждате много добре. Наистина. А според теб? Извървяхте, може би, много рязък възход по отношение на визията. Мисля и, че по отношение на музиката се променят по някакъв начин нещата. Ами гледаме да се стараем, защото тази така наречена чалга, която беше преди, правим сега много модерни неща. Нали, аз говоря за себе си и за изпълнителите в някой в нашата фирма, нали. Не мога да говоря сега за всички. Дали според теб Ванката е облечен модерно? Аз питах Радост. Облечен по-добре. Аз съм Ванката, тук най-вляво. А той, ако излезе така и се разтръска с един мазен кючек, дали ще впечатли? Аз мисля, че Ванката има много сериозни предимства, така И че... проблеми, предполагам. Не, предимства, така че... Ванка, да не задържаш вода. В коляното. Да. В коляното аз, понеже чух, че нали, Радо се тренирала от, как беше, синхронно Синхронно плуване. плуване. Аз съм тренирал скокове във вода. Това е съвсем сериозно. От кула. Стига, И от бе. тогава ми се появиха тези проблеми в коляното. Плитък беше басейна. Това ми стане един хубав детски спомен. Да. А защо избягваше трамплина? Трамплина. Да. Защото той като се Защото качи... не може да ме изхвърли, като отида до края. Да съм пробил дъното на басейна. Прескачаш Сега басейна. хора на минерални бани само, вече, по-топла вода. И кални. Извинявайте, че ви прекъсвам, много напреднахме. Монала, можете последен въпрос към гостинката ти. Наближава Коледа. Искам Да. да те попитам дали ще приготвиш 7-те постни ястия, които се приготвят за трапезата. Ще ги приготвиме жените в нашето семейство, майка ми, аз и сестра ми. Това е като традиция. Да, аз много обичам. Обикновено ние повече носим, майка ми повече готви, но ще направя нещо и от мен със сигурност. Това са много готини празници, в които е много хубаво, че хората се събират на едно място и има неща, на които много държа. Държа много на семейството си, държа много на хората, с които работя. Обичам ги, казвам им го често и дори им го пиша и много държа те да го чувстват по всякакъв начин от мен. За мен беше чест и удоволствие да ви представя Радост Драганова. Браво! Знаете, че аз често ходя на участия в музикални клубове. След едно такова участие излязох от клуба и видях, че отпред е спряла една катафалка с отворена задна врата и си викам, идеално, тъкмо ще си взема цигари, че ми свършиха. Сега ще ми кажете, тая какви ги говори, сигурно е луда. Не съм луда и сега ще ви покажа за какво става въпрос. Катафалки с цигари кръстосват София. Вместо покойници превозват 5 мастербокса в ковчезите. За да ни разкаже повече за странния бизнес, цигарите, аз поканих един шофьор на катафалка. Представям ви Шишо Бакшишо. Здрасти, Шишо. Я кажи сега от кога караш катафалка. Ще ти кажа, Емануела 4. Отдавна, моето момиче. Взех на лиценз за шофьор, взех лиценз за шофьор на една катафалка да бъда, още като взех и таксито. Това беше 1000, да не споменавам. Защото в моята кола много хора взеха да получават инфаркти, като видят сметката. И затова взех.
А ти ставал ли си свидетел на контрабанда с цигари? Че аз много пуша. А пушиш ли? След секс пушиш ли? Много. Не си се поглеждала? Не. Значи аз... Не, просто... между другото, приличаш ми на главната героиня на семейство Адамс. Нали, казах Много ми го и аз. харесаш. Много. Да й кажем ли името или? Да, какво ме попита? Добре. Дали пуша? Значи аз не пуша. Не, бе, ти ме пита дали пуша. Да. Аз ти казах, че много пуша. Да, аз не, никога, Ама казаха ни да се придържаме към сценария. Кога съм се Добре, ама са ме претърсвали, да ти кажа. Претърсвали се. Карам се веднъж катафалката и ме спират митничарите. Луп! Отвориха ковчега и гледат около покойника оплътнено здраво с текови цигари. Значи веднага взеха да ме разпитат: Чишо, какво е това, бе? Викам: ми как какво е? Декорация. Покойникът беше заклет пушач и си поръча такава пицерия да не му убива. Какво да правя? И какво стана? Боля? Какво Много ми харесва стана? така Ванка, че като кореба ми опъва бръчките, да знаеш. Като това е. Значи, да, чувствам се по-добре. По-добре. Кажи какво стана. Значи, какво стана? Митничарите не ми повярваха и дойдоха с мен на погребението. Изпратихме човечеца, обаче гледам, че от един от гробарите тръмбова здраво отгоре с лопатата. Викам: момче, не дей блъска толкова пръста, бе, че до вечера ме чака тежко разкопаване, бе. Не дей така, моля ти се. Я кажи дали катаджиите те тормозят. Значи не, спряха ме само веднъж с катафалката и ми казаха: Шишо, ме кара с 120 км, какво ще прави сега? Ще пишем или ще почерпиш? Викам: да почерпи, момчета, ама кажете как предпочитате вареното жито? Чисто или с пудра захар? И веднага ще ви почерпя. Веднага давам под рак. Чакай да те питам нещо. В твоето такси пуши ли се? Значи пуши се, даже позволявам да се пуши на затворен прозорец и на спрян вентилатор. Това е единствената екстра от всички други, които е. Смята и така не става ли Моля? си чарник вътре? Лисици? Какво? Там не става ли си чарник? Значи става, моето обича, ама никой не може да види как надувам сметката с помпичката. Лисичка моя. Как успяваш да работиш на две места? Това искам аз да питам. Трудно. Минка, Много човекът се какво изморявам, заспивам на волана, значи буде се облям в пот, значи понякога и прави грешки на работното място. Ето онзи ден дойде при мен една жена и плаче. Викам: защо плачеш, ма, кифло? А тя вика: ми защото вместо урната с праха на дядо, сте ни дал да погребем пепелника. Страшна трагедия. Трагедия. Много лошо стана. Добре, да сменим Ужасно. темата. Сменяме веднага. Емануела. Де? Нали ка 4? Да. Кажи, какво искаш да ме питаш? Ти някога возил ли си някоя известна личност? О, разбира се, всеки ден. Всеки Божи ден. Няма човек, който да не съм возил. При мен и на другия ден, искам да ви кажа, на другия ден не са показали снимката във вестника на този, защото пише надпис: столичанин измамен от бакшиш. Къде да? Ма така е, днеска сме на страницата на новините, утре сме на страницата с некролозите. Това е живота, да ти кажа. Ма аз питах за някоя звезда. Да, и звезди съм возил. Падащи. И ставащи, разбира се. Ето вчера, да ви кажа, се изфукал, закарах Дженифър Лопес от летището до залата. Сметката излезе 104 лева и 50 стотинки. Значи тя ми даде 105 и чака 50 стотинки рещо. Викам: гледай сега, тая 1 лев бакшиш не ми остава, бе. Голям задник се оказа тази Дженифър Лопес. Моля да изпратим Шишо Бакшишо. Време е да... Да. Изпрати ме на Уважаеми онзи свят. зрители, представих ви Шишо Бакшишо. Това беше всичко за тази вечер от мен. Бъдете и утре с шоуто на Слави, когато водещ ще бъде Слави Трифанов. Че най-мо отива. Довиждане!